Komme nicht mehr. Und nicht mehr zu tun, am Tod ist es И те помагат. Чакай, аз съм. А, ето го виждам. Добре. Ще се изтри. Ти ще се минаваш. Не, отивам да се вземем от мирка. Добре, ме ще дойдеш. Искаш ли бира? Иска добре ли си? Иска добре ли си? Ти е на главната да изкараш 50 лева за 10 минути. Ти само като ги като знаеш, това е... По-хубаво човек да ги изкара в Европа, отколкото на главната. Не? Да. Сановак Вагнер. Казва ми, по-добре продавай наркотици, отколкото да рисуваш за пари. Ако рисуваш за пари, казва, няма да е истинско. Трябва и само, ама света и те да дойдат. Аз мога да седна. Това ще ми бъде. Какво е? Еми ти си към бутва е, ама тя не е един три. Колко е? Тя е само има там горе. Абе, каква ми вземеш? Вземи. Не, не, не. Които са хубави, са гадни. Ти каквото си вземеш, трябваше да пия. Ясно. Става. Ама е нормално, което лично.